Таралешко наско свежко, таралеж, който е свеж. Братена на си свеж, таралешко не е педерас, но всеки час яде ананас и се казва Атанас. Живее в буркан с капак до краставица и стар спанак. До него има много туршия и едно доматче пълна магия. Сутрин става със звук цак, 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 цак. Пие таратор, вика: брат, много си як. Като шапка носи лист от зеле и вика: леле, докато слуша манеле. Вечер пуска си Криско Битс и крещи: We from Da Street. Слага си очила без стъкла и казва: тука е Фрешвил, бе, а не София. Наско Свежко има мечта да отвори буркан дискотека. С краставицата ще правят дует, а диджеят е скелет. И ако видиш буркан да се търкаля с бит, викай: таралешко, Наско Свежко, ти си абсолютен елит.